снежната фаза на, на скока и имат перфектна видимост към това, което изпълняват състезателите, за да могат да бъдат максимално прецизни към, в оценките си. Започваме с втората четворка от финалистките. Алин Прийс от Франция. Много хубав сложен прескок, премятан тегното винт и половина. Труден за жени прескок. Но тук я повлече инерцията на въртене и излезе извън зоната. Ето тук. Спрямо резултатите от квалификацията, може да кажем, че Прийс е с така най-сериозна конкуренция към Валентина Георгиева, тъй като тя беше с втори резултат в квалификационния ден. Доста близък като оценка средна, 13,575 беше на Валя резултата. Тук няма да може да вземе 13,500 по причина, че тя направи след приземяването един скок с два крака, 30, излизане с два крака, 30, още една-две крачици, 7,80 отидох. Да видим и втория прескок. Абе, гледаме ги. Другите стискаме палци на нашето момиче да си скочи това, което в квалификацията направи. Другото е лесно. Обтегнато. Кара. Интересно до тук. Спокойно момиче не видях, но и те са на повече от тях. Това е първо такова голямо състезание и желанието да се представят отлично. А нямат зад гърба си кой знае какъв международен опит. Затова е малко по-стегнато и нервно. А и тези стартове от световната челлендж купа, които са всъщност в старта във Варна е първият от тази серия през този сезон, са една сериозна. Оценката сега на французойката Алин Прийс.